Благодарим за поканата и разбира се за признанието на Албърт от страна на спортните журналисти. Трудно може да се даде оценка на постигнатото от Албърт, защото то е много, то е ужасно много. С голямо уважение към труда и резултата на всички спортисти, но алпийския слалом като дисциплина е може би най-конкурентна спортна дисциплина въобще. В ранг листата има 6000 мъже, така че да си в първите 15 е изключителен резултат. Това, което Албърт прави като така, реклама за нашите зимни спортове, като резултат и като разпознаваемост е изключително. Имаме отзиви не само от професионалната общност, а и така от хора, които са свързани с ските глобално от целия свят, много позитивни, така различни оценки. И много се радваме, че успехите на Албърт така помагат и за популяризиране и развитието на белите спортове и у нас. За нас, предполагам, Албърт ще ви сподели каква е неговата оценка за сезон. За нас сезона, специално по отношение на резултата на Албърт, е много успешен. Ако погледнем точките в ранглистата за Световната купа, то е видно какъв е прогреса. Мисля, че са два пъти повече от 2019-2020-2021. Така че резултатите са на лице. Да му пожелаем, разбира се, да е здрав. Хубави моменти му предстоят много, мотивиран, все така, той е изключително мотивиран атлет, което е видно, и да продължи да ни радва с резултати на най-високо световно ниво. Не мога да така подмина факта, че дори резултата, който беше само преди 3 дни в Андора, да си след топ 15 на финалите на Световната купа е също изключително постижение. И в Сомова специално има, може би в момента около 30 души, всеки от които може да е наподил на всеки един момент. Така че дисциплината е изключително, изключително конкурентна. Но все пак, герой на деня, Албърт, да не ви отекчавам допълнително. И съм така още веднъж благодарен от името на Федерацията за подкрепата, която спортните журналисти оказват на Албърт и на всички наши проекти и активности. Добре, благодаря ви, господин Бобев. Господин Борисов, заповядайте, имате думата. Ами, сезон отмина, доста успешен за нас, изключително доволни сме и може би сега е момента за благодарности към всички хора, които са допринесли за това нещо. Благодарим естествено на вас за това, че пореден път сте ни оценили високо и сме тук. Искам да благодаря на Министерството на младежта и спорта и на Българска федерация ски за това, че ни подкрепят и ни обезпечават изцяло финансово, за да можем ние по този начин да си вършим работата. Искам да благодаря на семейството, на моето, на Албърт, на всички хора, които търпят много лишения. В името на това ние да си вършим работата и да постигаме тези резултати. Естествено, най-вече благодаря на Албърт за неговата всеотдайност, професионална отношение към работата и това, че ме търпи. Кой кога не се знае. Добре, Албърт, да подяда има думата. Здравейте от мен. То повечето се изказва, но аз също искам да ви благодаря за това, че така оценихте нашия труд през изминалата година. Не мога, нали, да не благодаря на всички по веригата, Федерацията, Министерството на младежта и спорта, Ивайло Борисов, че ме търпи. Нашите семейства, нали, всички така замесени по веригата, които са ни помогнали да стигнем до тук. Екипът ни, да, целият екип, който в крайна сметка резултата е целият екип и на всички замесени. И да, сезона беше много, много добър. Изпълнихме така моя детска мечта, наши цели, които сме си поставили за този сезон. Така че равносметката е много позитивна и това, че има
растеж всеки следващ сезон. Това е много важно за нас и ни показва, че вървим по правилния път. И от тук нататък остава от нас да продължаваме в същия дух, да тренираме още по-усилено и да се гоним да гоним още по-високи цели. Смятам, че може да постигнем много и смятам, че стига семейството да продължи да ни търпи това, че ни няма. С Ивайло Борисов ще можем да постигнем много за бъдеще. И така, пожелавам си да сме здрави, да имаме една хубава подготовка през лятото и да започнем силно още от първите стартове до година. Благодаря ви. И аз ти благодаря. Така, предстои ти едно изключително събитие в личния живот, съвсем скоро. Очакваш да станеш баща. Ти вярваш ли, че мислил ли си, че може би 2023 година е най-щастливата година в живота ти? За сега поне така се очертава. За сега така се очертава. Не съм си го мислил и не съм очаквал 2023 да е моята година, но така излиза и да, с нетърпение чакам малкото диване да изкочи, да ни преобърне живота и да смятам, че това е най-важното и го чакам с нетърпение. Добре, желаете и много вашето нещастие. Пламен Вълков, Пламен, заповядай. За въпроси. Да, право за въпроси. Да, право въпроси. Да, Тони, да, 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 не, но то така се базикаме един друг, че в крайна сметка това, че имаме уважението един към друг и това, че се търпиме всеки с неговите си дали проблеми или някакви различия, така все пак живееме заедно. Ние сме си сме по-заедно, отколкото с нашите семейства, така че ние сме малко или много семейство. И затова така се базикаме, че се търпим един друг, защото целогодишно сме заедно и де-факто знаем повече за нас, отколкото за нашите семейства. В крайна сметка непрекъснато имаме изисквания един към друг, аз към него, той към мен. Така че се налага да търпим компромиси в това отношение. Ако да кажа някаква нова рецепта, има ли се? Аз им готвя, всичко им готвя, всичко се получава добре, ама... Пламе, не караме на старите рецепти, стават все по-вкусни. Добре. Колеги, има въпроси? Да, Иче. Сега ми предпочитка, но при вас всичко е много интензивно и веднага трябва да почнете подготовка за другия сезон. Имате ли планове тогава, ще да почнете къде ще... Ами все още ще се възползваме от снег. За зимна подготовка или имате предвид или... Не, лятната, която преди сезона. Лятната подготовка започваме с... Сега имаме още малко дни на сняг, в които да тестваме малко материал за предстоящия сезон. И оттам натам април, кратка пауза, активен отдих. И все пак той трябва да обърне внимание специално на семейството си и на очакваното дете. И преди края на април започваме с кондиция активно. Общо взето като предишния сезон ще бъде подготовката ни. До юли месец усилията са насочени към физическа подготовка. И от август месец започваме отново снежната. Надяваме се да има... Планирали сме същите места за подготовка, както в предишния сезон. Надяваме се да има природата да е милостива и да има условия, където да се готвим. Че последния сезон беше много тежък, още от самото начало. Беше много трудно по глечерите. Оттам натам нямахме търпение да падне сняг. Този сняг продължаваме да го очакваме в Европа да падне. Тъй че плановете са ни същите. А какво реално ще се случи, това е божа работа в нашия спорт. Добре, Росен. Поздравления за успешната година и изпълнената поне минимална мечта. Така се каже, вече като екип набелязате ли какво трябва да намерите, за да дигнеш още малко нивото, за да постигнеш и другата мечта, която е по-ранче мечта и на всички българи, които гледат. Ами промяната няма да е драстична.
Дори в момента показах форма през сезона, че дори този сезон можехме да имаме победа. Но в крайна сметка конкуренцията е страшна, всяко състезание е различно. Имахме половината от състезанията, не се гледаше кой е най-добрия, малко или много играеше роля и късмета. С тези меки терени и това, че нямаше с някакви условия, перфектни условия за Световната купа, нали, много играеше ролята и на номер. Зависи как се завъртиш в самото състезание, това може или да ти донесе победа, или да отидеш най-отзад на класирането. Така че по-скоро ще вървим в същия дух. Да, най-вероятно ще дигнем, ще се опитаме чрез кондиция да повдигнем, нали, физическата способност и след това да подобрим и още малко техниката и бързината на ските, което дори да са 20 стотни, виждаме, че 20 стотни на всеки един старт могат да са от огромно значение и могат и коста победата, така че още малко по-бърз, още малко по-добре подготвен физически и другото е късмет и здраве. Да, замислял ли си се за нещо друго? Това е един въпрос с намигване, с най-добри чувства, така малко да развеселим, не че не е хубаво настроението, но хора, на които повтаряш постиженията преди години, имената им просто са подходящи за мемета и за мандати. Казвам с Петър Пак, това много в кандидатата. Никой не се радва, когато български спортист отпадне, но случва ти се така или иначе. Замислял ли си, че твоето име изобщо не е подходящо за каквито и да е буквални разместения, така че някой да направи без екстерия? Смятам, че всичко се измисли и нищо чудно да станем свидетели на поредно нещо такова шантаво, от гениално нещо, да. Но това си е част от играта, както има фенове и хора, които ни подкрепят, има и такива, които не, но в крайна сметка така е и трябва да го приемаме. Том в тази връзка беше направил вече компилация Попов Ангел. Да, Ангел бях чулботен. Да. Има ли го при тебе такъв момент, че ти трябва да рискуваш винаги на абсолютния максимум, за да постигнеш тези силни резултати? Или това се отнася за всичките си теории? Защото, нали, имаше някакво отпадане нещо при другите дела. Трябва ли да рискуваш повече от конкуренция? Всички сме страшно подготвени. Както каза и Жоро, първите 30, всеки един от нас може да стане да се качи на подиума и да победи. За 50. Да, може би 50. Този сезон мисля, че са 18 човека на подиума. Да, на състезания, ако искаш да вземеш победа, трябва да рискуваш. Да, ти си стигнал до някакво ниво, което въобще не е лошо, но всички рискуват, нали, защото всеки иска да стане първи. Така че да, може би на всеки старт трябва да се рискува, ако искаш да стигнеш до, нали, до първото място. Но колкото повече караш на лимита, толкова по-сигурен се чувстваш на лимита. Така че може би така погледнато, нали, ти отговарям на въпроса. Но всеки един трябва да рискува. Но всеки един трябва да рискува. Всеки, който иска да спечели Слон Световната купа, трябва да бъде на ръба на риска. Да, въпросите 4 изхвърчения. Да, рискувал съм на тези състезания, но не смятам, че на другите стартове съм тръгвал с друга цел, нали. Просто мал шанс в тези 4 поредни старта. Случва се в слалома, виждали сме го не веднъж и два пъти, така че може би това бяха моите 4 слалома, на които трябваше да се случи това нещо. Но пък ние останахме позитивни и си казахме, трябва да работим по същия начин. На тренировки показваш супер резултати и времена, така че продължаваме по същия начин и се надяваме просто лошия късмет да се обърне в един момент и да стане късмет. Отпадането като дуспата пропуска да обуваме. Ами идва от нищото малко. Случая направо си беше, да, имаше стартове, на които очаквахме вече подиума. Като условия подреждане на трасето, форма от негова страна. И направо ни дойдох като гръм от ясно небе някои отпадания, но... Не си пропускал. Ясно, че треньора ги знае добре, знае кога, къде и какво трябва да се направи за едно състезанието, но интересно ми е, от някого други го позволяваш ли си, друг позволява ли се да ти даде съвет, който е би бил полезен за теб, ако може да си го дадеш?
постоянно си търсиме съвети и гледаме да се развиваме. Ето една последна история от Филип Зубчиш, хърватина. Разбрахме така информация, която ни помогна за меките терени, на които се хвърля сол. Той ми подсказа, или поне така в наш разговор, ми подсказа, че ските трябва да се направят специфично, за да може всъщност на въпросните терени да ските да те задържат. Защото когато се хвърли сол на снега, става много хлъзгаво и лигаво. И всъщност ние до този сезон имахме малко или много проблеми на въпросните състезания. И за първи път сега на финалите тествахме това ново научено нещо. И смятам, че ни помогна, и смятам, че беше добре дошла информация. И така че винаги се ослушваме и наблюдаваме какво правят другите. Нали, винаги трябва да гледаш какво можеш да научиш повече. Няколко пъти споменахте колко е висока конкуренцията. Освен че естествено има много силни състезатели, може ли да някакъв пример да ни кажете, примерно колко е вашия целият щаб, колко е да речем швейцарци, австрийци. И това не е конкретно за пари, но това е разликата с това, което е разполагаш начална база да речем. Ами, като пари няма смисъл да сравняваме. Като нашия щаб в началото на сезона беше 5 човека плюс състезателя, нали? Средата на сезона, преди да започне състезателния сезон, ни напусна сервиза и останахме без сервиз и на практика екипът ни стана 4 човека. Така че, нали, това е на минимум, да го кажем. Помагаме си много. Нали, няма момент, в който някой ден се раздава на максимум. Един човек от екипа, ако не е на 100%, веднага се усеща. За сравнение с другите отбори, сега те имат повече състезатели. Норвежците имат 7 човека стартират в световната купа. Имаха 5 човека на финалите, швейцарците също имат много хора, австрийци, но във всяка дисциплина те си разделени са им екипите на слалом, на гигантски, във всяка дисциплина си имат екип. И са, да кажем, по 6-7 човека треньори само. Там, нали, физио, имат хора, които ги следват екипи, между другото. Не знам дали са журналисти или само PR, но имат двама човека поне, с които напрекъсто правят видео, интервюта, и те се грижат само за това нещо. Нали, той като излезе на пистата, извади телефона първо и ми каже, аз отивам и почвам да го хокам веднага, нали, още не си загрял и почваш телефона. Той ми казва, аз трябва да го направя това нещо, и хората очакват и Пламен. Нали, той непрекъсто ни дава зор и в доста неподходящи моменти за някакви видеа, така че... Част от играта е, да, това при тях, нали, им улеснява работата на състезателите. Имат ментални треньори, имат, нали, екипите са им големи, но пък в крайна сметка, като се качиш на подиума с такъв малък екип, смятам, че нашия резултат пък тежи повече. Така че аз го намирам и като мотивация, че може да покажем, че и с по-малко можем да се наредиме до тях. Аз искам да добавя нещо по тази тема, тя е много интересна. Просто за да така имате представа за какво става дума. Отборите на големите нации в алпийските ски само са между 40 и 50 души националните. Отбори всички дисциплини, два такова. Бюджетите общо, примерно на Швейцарската ски федерация, общо за всички спортове, са около 100 милиона швейцарски франка на година, толкова са и на австрийците, там някъде. Ние работим за всички спортове с около, за извън проявите, които правим, с около 1,5 милиона евро бюджет, около 3 милиона лева. Тоест нашия бюджет е 100 пъти по-малък горе-долу от тези на големите държави. Това са реалностите и пак се връщаме на оценката какъв е резултата, съпоставени с тези реалности, с тази конкуренция, която има в големите отбори, кой да влезе, кой да представлява държавата в съответната дисциплина. Така че с много, много по-скромни ресурси ние успяваме да имаме състезател в световния елит.